Дами и господа, този поздрав е специално за Ефе автомонтьор от Бордо. Поздравът идва от дядо Алекс. Айде музика да свири! Ефе автомонтьор, майстор номер едно. Цялото Бордо говори само за него. С ключа в ръката, мотора пали пак, щом Ефе го погледне. Тръгва като влак. По улиците вечер пак се знае кой върви. Ефе с компанията, музиката гърми. Дядо Алекс го поздравява от сърце. Да е жив и здрав и с късмет навред. Вали гърми за Ефе автомонтьор. В Бордо го знаят като голям майстор. Коли, мотори, всичко прави той. Ефе автомонтьор, номер едно герой. Вали гърми и музиката свири. Ефе като дойде, купона не спира. От дядо Алекс този поздрав лети. За Ефе автомонтьор винаги върви. На масата се пее до зори. Приятели край него, верни като стени. Черният Мерцедес бавно пак минава, а Ефе с усмивка всички поздравява. Работи здраво, но умей да живей. С компания добра и чашите налей. В Бордо се знае, това е човек с чест. Ефе автомонтьор, за приятелите е най-добре. Вали гърми за Ефе автомонтьор. В Бордо го знаят като голям майстор. Коли, мотори, всичко прави той. Ефе автомонтьор, номер едно герой. Айде музика да свири цяла вечер без да спира. За Ефе автомонтьор от Бордо. Поздрава беше от дядо Алекс.